30 дни, 30 полезни навика. Ден първи. Да ставаме рано. В момента виждате, че това много не ми се отдава, но трябва да ставаме рано, защото трябва да го изградим като навик. Тук си бърша очите все още. Най-накрая се решавам да стана. Давам знак, че съм станал, като давам здрасти на камерата. Веднага след като стана, почваме да обработваме влога. Полицията мисли, че направо ми се умира. 2 часа обработваме този влог. Какво ще дадем? 2 яйца на очи и 300 грама телешка крема. Тук може да видите щастливото ми лице, като видя храна. Сега един кратък таймлапс от това как стримаме в TikTok и от Twitch. Сега излизаме на малко, ще ходим да гледаме Проклятието 4. Нямаше свободни места в киното, затова реших да се разходим. Тук сме в туалетните на Мол Ларго, Благоевград. И се снимам колко съм як. Да. Не съм снимал край за този влог, затова този voiceover ще послужи точно за това. Това е краят на ден първи.